Здравейте, уважаеми телевизионни зрители на Българска християнска телевизия. Вие сте с предаването Духовно пробуждане, втори сезон. Напоследък светът е изправен пред нови предизвикателства от болести, които застрашиха живота му и създадоха огромни притеснения за живота като цяло. Изправени пред проблеми за здравето, световните правителства не успяваха да получат на 100% доверието на хората от наложените мерки. Всички започнаха да разбират колко е ценен човешкият живот и как да си помагаме, когато дойдат такива глобални за света затруднения. Със сигурност, човечеството има много въпроси относно това как да живее принудено от обстоятелствата, които зависят от общи решения и разбирания. И на фона на всичко това, сякаш като рефрен в духовния свят се чува липса на любов между хората, липса на разбирателство, липса на съгласие, изолация, сриват се общности, сриват се взаимоотношения на всяко ниво. И хората се разделят, предават, настаняват се огорчения от сериозни загуби. Какво става? Света разрушава ли се? Света е изплашен от състоянието на собствените си вярвания и възможности. Поставен на голям кръстопът на избори, голяма част от хората изпадат в примирение или отчаяние. Какво се случва и как да продължим напред? Със сигурност това вълнува и Църквата Христова и какво мисли и Господ Исус Христос със сигурност вълнува всички нас. Владетеля на небето и на земята има отговори. В него са всичките отговори и те ще ни задоволят и насърчат. Бог има всичките отговори. Това е, което се случва. Той знае мислите на човешките сърца и очите му шарят по целия свят, за да търси има ли благоразположени сърца към него, които да търсят него и да го обичат въпреки обстоятелствата. Размишлявайки в тази посока, можем да си зададем различни въпроси, но на фона на всички световни събития, нека размишляваме за това. Каква е мотивацията, с която да живееме? От какво се задвижва човечеството днес? Винаги и по всяко време и всеки сезон човечеството се е мотивирало от нещо, за да продължи да се движи напред. И в основата на тази мотивация винаги е била любовта. Веднъж законниците попитаха Исус: «Учителю, коя е най-голямата заповед в закона?» Четем в Матей 22 глава. А той каза: «Да възлюбиш Господа, твоя Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа и с целия си ум». Това е най-голямата и първа заповед, а втората подобна на нея е тази: «Да възлюбиш ближния си, както себе си». Явно Господ Исус разбираше, че това в крайна сметка е най-важното, което хората да преживяват, като градят взаимоотношения с Бога и помежду си. Поколението, в което живя Исус, бяха изпуснали същественото – взаимоотношенията. Днес хората правят същата грешка. Има много важни неща, които те трябва да правят. Но най-важното, което трябва да ги движи в живота, е любовта. Дори и да имаш големи постижения. Какво те ползва, ако не са направени от любов към човека? Дори и да спечелиш целия свят, а самият ти не преживяваш любов, която да те мотивира за всичко, което вършиш, каква полза? Врага на човека винаги е атакувал именно това – взаимоотношението между хората и Бога. Оттам идват и всичките беди на земята. Това е в корена на всеки проблем. В 1 Йоан 4 глава в 8 стих казва: «Който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. Който не обича, е изключително застрашен, защото е Божие творение, което ходи в тъмнина без Бога, без своя Създател. Човечеството е усъкътено, то е със слепи духовни очи, защото не може да види никаква светлина на фона на тъмния си живот. И това е тъмнината, да не познаваме Бог и да не обичаме ближните си. Тогава човешкият род със сигурност е застрашен. Кой и как би защитил човешкия живот? И все по-често се сблъскваме с последствията на това човешкият живот наистина да е застрашен от зли хора, които целят неговото унищожение под всякакви форми. Под прикритието на добри каузи, но без Бога. Основано на себелюбието и материализма, човечеството е попаднало в коловоза на нещастието.
толкова арогантно и натрапливо се внушава, че има някакъв стандарт на човешкия живот, който да ни направлява и да ни направи успешни и щастливи. Но той не е този, който Бог има в предвид. Ако това докосва по някакъв начин вашето сърце и вашите мисли, останете с нас в следващите минути. И така. Става въпрос за това, че който не обича, не е познал Бога, защото Бог е любов. И липсата на любов към Бога и човека е тъмнина. Апостол Йоан в първото си послание към църквите ни увещава да размислиме, обичаме ли всъщност ближните си и как ги обичаме. Апостола ни казва, внимавайте и размишлявайте в какво вярвате. Казва, не вярвайте на всеки дух, защото в последно време ще се появят лъжепророци, които ще твърдят обратното за човешкия син, че той всъщност не е бил плът и не е бил Бог в плът. И защо ли? Защото Божият син дойде на земята въплътен свръхестествено от Святия Дух, с непорочно зачатие в утробата на човешка дъщеря и се роди 100% човек, израсна в човешко семейство, възпитаван в Бога, в Божието Слово от Йосиф и Мария. И растеше като човешки син и до края на земния си път ни остави велик пример за Божията любов към човеците. Неговият човешки пример на човека Исус Христос, който прие Божието свято кръщение, за да ни изяви любовта, именно тази любов записана в Йоан 3 глава 16 стих. Но Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Явно Бог дойде, за да ни яви любовта, която се беше изгубила през вековете, да ни покаже нов стандарт на взаимоотношения с себеподобните, да обичаш, защото Бог е любов, да даряваш тази любов безкорисно и безрезервно, както Бог. Е, има ли я тази любов помежду нас, скъпи приятели, в нашето поколение? От любов към Бога, любов към ближните. Дали я има? Да, има я. Но все по-рядко срещане е. Сега дявола и неговите агенти на земята насаждат обратния дух, дух на омраза, отхвърляне, недоверие, съмнения, принуждаване, консумация, заблуждения, блудство, отчуждение, вражди, неразбирателства, изолация и се стремят, използвайки хора, да налагат омразата като основна разрушителна сила срещу човечеството. Под прикритието на човешки философии, които уж били добротворство, вярвайки на лъжи, хората са объркани по въпроса за любовта и под предлога за човечност изграждат нови стандарти за човешкия живот, но далече от Божия стандарт, за това, за което човечеството беше създадено всъщност. Непознаването на Бог, който е любов, води човечеството към тъмнина. Хората не само се разрушават от това, но и не разбират предназначението си. Защо са създадени? Човечеството все повече тъни в тъмнина на неверието си и умира от липса на любов. Какво всъщност е да познаем Бога, братя и сестри? Дори и ние, които вярваме в Божия Син. Трябва да си зададем въпроса, какво е да познаем Бога? В 1 Йоан 4 глава 5 стих се казва, който казва, познавам го, но не пази заповедите му, лъжец е и истината не е в него. Но ако някой пази словото му, неговата любов към Бога е наистина съвършенна. И това е съвършенна любов, да обичаме братството и да не мразим, казва по-надолу в същата глава Божието Слово. Който мрази, ходи в тъмнината, а там са съблазните и очите на сърцето му ослепяват за другите човешки същества. Такъв човек е бездушен и безразличен към нуждите на другите. Хората са духовно усъкътени, защото не са разбрали Божията любов и са обикнали света и неговите стандарти. Но Словото ни увещава да не обичаме светските стандарти и да не ходим по техните вървежи, да не се заблуждаваме чрез стандартите на този свят, но да се научим от Господ Исус Христос. Затова, брати и сестри, ако обичате света, вие нямате любов към Отца, защото в света има страсти, пожелания, щеславия.
Там няма от Божията любов. Съдържанието на любовта е истинското съкровище на човешкия дух, на онези, които са били новородени и привлечени от Отца с връзки на любов. Светът обаче преминава и всичко, към което има поход. Много скоро всички хора ще бъдат убедени, че това, за което са се прицелвали и са искали, няма никаква вечна стойност и защото е последно време, ние повярвалите и следващите Бог трябва да изявиме Бога чрез Неговата вечна любов. Защото Бог ни е помазал именно за това и ни е отделил за себе си, за да изявиме Неговата любов на земята. Като осиновени Негови синове, както Исус, когато живява в Неговото поколение. Много скоро Бог ще покаже своите синове на последното време, именно белязалите с Неговия любящ дух. Онези, които го познават, обичат и изпълняват Неговите заповеди. Да обичаш Бог и ближните си, както себе си. Това е, което ще те откори от този свят. Божията любов към нас се яви чрез Исус Христос и Неговото завършено изкупително дело на земята. Днес ние живеем чрез Него и действаме като Него. Още в началото на своето служение Исус подчерта, че само чистите по сърце ще видят Бога. Тоест, ще бъдат с отворени духовни очи да виждат славата Му и да я пренасят на другите хора. Който казва, че вярва в Него, трябва да показва Неговия живот, а той е равен на любов. Любов в действие. Исус беше социален. Той показваше на хората в общение с тях, че ги обича със състрадателна и милостива любов. Той ходеше да прави благодеяния умишлено. Той не чакаше нещо да направят за него, а се раздаваше безрезервно и безусловно за всеки, който срещаше. Но най-важното, което разбра за себе си, беше, че трябва да го направи заедно с група хора, за да не бъде поредния появил се човешки герой, който да вземе славата за себе си, а да бъде човешкият син, който показва и учи и другите да обичат и ценят живота. Той искаше да научи ближните си да ценят живота на хората. Защото това почита Бог Отец, Създателя. Защото Бог е любов и Той е сътворил човешкото творение с много любов. Направил го е да бъдат от Неговото естество любящи същества. Затова белега, който трябваше да се появи помежду Неговите братя и сестри, Неговите ученици, трябваше да бъде само един. По любовта да се разпознават. В Йоан 15 глава четем, Исус каза: това е моята заповед, да се любите един друг, както аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите си. Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповядвам. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да принасете плод и плодът ви да бъде траен. Така каквото и да поискате от Отца ми да ви го даде. Това ви заповядвам, да се обичате един друг. Не просто думи, а дела. Всеки ден, когато душите ни усетят Него и го приемат, те обичат. Най-характерното за Божиите деца е любовта. Божият дух е внесъл любовта на Бог в човека и в неговия зародиш. Не може да мрази. Той започва да живее чрез тази любов. Това е в зародиш, но прибъдвайки в този дух на Бога, ние продължително обичаме. Започваме да мислим с почет към хората, защото са Божие творение, което Бог обича. И стремежени са дела от любов, които да почитат Него. Затова, скъпи приятели, любовта е почет към Бога. С жертвата на своя син ни е показано как да обичаме, а този вид любов прощава, свързва хората с Бог, грижи се, търпи несгоди и помага добруването на другите. Милостиво е към жестоките и безсърдечните. Не гледа на себе си по-високо от другите хора, защото всички са равни пред Бога. Не безобразничи, нито с говорене, нито с действия срещу хората. Никога не мисли зло за другите, а мисли, че те са Божие творение и са достойни в очите на Бог. Труди се в полза на другите и допринася за общата полза и благо на всички. Не търси признания и награди. Гледа на бъдещето с радост и очаква най-доброто за всички. Благодари и се радва на успехите на другите. Винаги е услужлива и гостоприемна и жертвоготовна за ближните си.
трудностите устоява с увереност, че Бог е в контрол и Бог знае и действа зад кулисите. Винаги говори и действа истинно, защото истината е на страната на любовта. Щедре е, винаги дарява от своето и споделя с ближните си своите блага. Никога не се състезава с хората, защото няма нужда да се доказва. Всички я разпознават. Постоянна е величина. Не се променя. Количествено, нито качествено. Никога не отпада. Вечна е. Тя е съкровището в човешкото сърце, което е познало Бога. Любовта е низ от добри дела. Тя не е просто чувство. Може да няма никакво чувство и тя да действа с разум в полза на другите. Любовта не е суетна и не се хвали, не се големее пред другите. Да, тя се забелязва от всеки, но без да парадира. Любовта не е себична, никога не настоява за собствените си права. Любовта никога не се раздразня и не е злопаметна, не държи сметка на никой за злото, което е сторил поради платената цена, кръвта на Исус. Не одобрява нечестието и несправедливостите, но очаква Божието възмездие за тях. При никакви обстоятелства любовта не отпада, тя винаги се надява. Любовта е кротка и нежна, благост и милост на нейните ръце. Липсата на такава любов към нашите ближни показва, че все още враждата и омразата чукат на вратата на сърцата ни. Спомнете си за една жена на име Авигея, описана в Първо царе, 25-та глава. Женена за богатия мъж Навал, за когото самото му име говореше, че е опак и лош човек, буквално. Безумен, с нрав на зло куче. Сърцето му беше без любов и до края на живота си толкова се закорави, че умря преждевременно. При него Давид беше изпратил 10 момци от своята дружина, за да го благословят и да придобият неговото благоволение за каквото ръката му дава като продоволствие. Когато чу искането им, той ги презря и обиди и говори обидни думи за Давид. Този човек предизвика Давид да нападне имотите му и да заколи всяко мъжко животно. До тук всичко беше ясно, но историята има щастлив край, защото жената на Навал, Авигея, действа бързо и предотврати всичкото зло. Именно нейната действена благоразумност предотврати пагуби и сблъсъци, защото спря злото да действа. Със зло. Предпази своето домочадие и бизнеса на мъжа си и се погрижи за огладнелите войници на Давид, които за малко да предприемат унищожаването на стадата. Любовта на Авигеяното сърце беше на ход. Тя срещна Давид заедно с натоварените осли с храна, падна да се поклони на Давид и говори му пророчески с думи на живот за неговото бъдеще, а провокирана от събитията, които можеха да потекат като лавина, тя спря безумието на мъжа си и на Давид, защото и двамата щяха да отговорят на злото със зло. Но любовта действа своевременно и парализира злото. Тя беше внимателна да изпълни поръката на своя Бог. В Първо царе, 25 глава, 41 стих четеме. И тя стана, поклони се с лице до земята и рече: ето, слугинята ти е готова да ти служи и да бие нозете на господаревите слуги. Колко невероятна е Божията вид любов в Авигея. Да обичаш без да търсиш зло за зло. Това беше нагледно за уроки на двете страни. Любовта е низ от действия, които са за обща полза, от които доставят добро, а не зло. Любовта служи при всички обстоятелства, по всяко време и е на разположение да прояви здрав разум с подходящи действия. Няма съображение с чувствата и не прави корежи и не прави нещо скрито, но най-доброто, което може да направи. Винаги има действия. Тя задвижва, тя е мотиватор за добруването на човека. Всеки, който обича, служи на Бог, като обича и почита хората. А Бог го възнаграждава за това. Макар и злото да бе напълно победено на кръста от Исус,
Днес човечеството е допуснало голяма грешка относно пренебрегнатата покана на Божия Син за спасение. Злото, скъпи приятели, може да се победи единствено и само с доброто. Любовта не върши зло на ближните си. Затова нека да отдадем още повече внимание на любовта към ближните си. Първо Солунци 5:15 ни насърчава. Внимавайте, никой да не връща зло за зло на никого, а винаги се стремете към това, което е добро. Един за друг и за всички. А второ Солунци 3:5 ни казва: а Господ да насочи сърцата ви в пътя на Божията любов и в Христовото търпение. А по-надолу в същото послание четем: а на вас, братя, да не ви дотяга да вършите добро. Любовта е съвършеното добро за човека. Всеки, който е приел святия Бог в сърцето си, може да показва такава любов към ближните си, защото зародиша в него е любов. Ако не показва такава любов, значи е християнин на думи, а не в действителност. А Юда 21 казва: пазете себе си в Божията любов, очаквайки милостта на нашия Господ Исус Христос за вечен живот. Ти си роден от Бога отново, за да показваш Неговата любов на земята. Тя е Неговата слава и когато ти я изявиш на хората, те ще бъдат привлечени към Бога. И Давид и Навал усетиха реално Божията любов чрез Авигея. Но и двамата реагираха различно. Единият още повече се закорави в омразата и умря. А другият призна, че Бог е изпратил Авигея да го възпре от злото. В днешния тъмен час на човешката история хората търсят материалните придобивки, както Навал. И дори да се обогатят, за да бъдат щастливи, те могат да загинат от липса на любов, дори да постигнат размерите на неговото богатство. Няма нищо по-добро за живота ни, скъпи приятели, освен любовта. Докато има трон на благодат, от който идва милост, и докато има християни, които светят с Божията любов, има надежда. Истинската любов няма да промени ума си и няма да редактира истината. Тя ще излезе напред в тези дни и ще се излее върху човечеството, защото тя е самият Бог. Бог има верни хора на земята, с които ще извърши най-великото съживление за погиващия свят. Светът е на пътя на погублението поради липсата на любов. Той пожелава: този свят не обича. Това е най-голямата му трагедия. Затова, скъпи приятели, нека продължим да се усъвършенстваме в любовта, която е широка. Има още много място в Божието семейство. И нека показваме тази светлина на света. Нека да продължим да вършим съвършеното добро, любовта. Който обича, е познал Бога. Който не обича, е в тъмнината. Но Божията любов идва за него. Не света е в тъмнина, защото не познава своя Спасител. И отчаяно търси помощ. Този свят прилича на онази блудна жена, описана в Откровение на Йоан, която е завладяла много народи, занимаващи се с ниски деяния, и както една блудна жена изневерява на мъжа си, така и този умира свят без своя Бог бяга от благоденствието си. И въпреки всичко, и все пак Господ е готов да го приеме обратно. Иска да прости греховете и да възстанови връзката си с него. Така, както Господ обещаваше на своя народ Израел да постави своята любов в мислите и сърцето му, така Господ обещава и на всички народи прошка и възстановяване, ако се обърнат към него с вяра и послушание. Започваме да обичаме истински, без резерви и предразсъдъци, с чистота и святост, отдадени на това да явим славата му именно чрез любовта. Неговата съзидателна и творческа енергия ни прави способни да обичаме ближните си и да приемаме неговата любов завинаги. Евреи 10:24 казва: и нека внимаваме един за друг, за да се поощряваме към любов и добри дела. И така, скъпи приятели, нашето дразновение в тези дни трябва да бъде любов към ближните, да се увещаваме и молиме един за друг, да си помагаме с всичко, което можем, и да не забравяме талантите, с които сме надарени, с които можем да служим на хората, да ги предлагаме в помощ на другите, защото това е Божията любов в нас, която ни принуждава и казва: по-блаженно е да даваш, отколкото да получаваш. Нека бъдем
още по-целеустремени към Божията цел, да даваме на другите това, с което сме били обдарени, а то е Господ Исус Христос, съвършенната любов. Той извърши много благодеяния, движен от същата любов. В Марк 16 четем за живота на жената, която първа срещна Исус, когато възкръсна от мъртвите. И като възкръсна рано в първия ден на седмицата, Исус се яви първо на Мария Магдалена, от която бе изгонил 7 бяса. Бог обичаше тази жена и чрез Исус я изпълни с такава любов, че да бъде един от най-верните му служители по време на неговото земно дело и след това, когато възкръсна. В словото по-горе четем, че от нея е изгонил 7 бяса, които са разрушавали човешката и същност. И от човек тя се е превръщала в безнуема, агресивна, с омраза към околните. Божията любов обаче изпъди от нея тези ниски и мерзки същества и я изпълни с Божията посветена и вярна любов. Едно сърце, което с нищо не беше заслужило такава любов и с нищо не можеше да я спечели. Когато Мария от Магдала срещна Исус, той не се отнесе с нея както мнозина от неговото време и култура, а с достоинство, като към Божие творение. Човек я възлюби и любовта му я освободи от робство на греха и демоните. Унищожаването от демоничното присъствие в нея един ден се премахна, защото тя срещна Бог в действие. Исус, който не хвърли камък за да убие, а предложи на онези обвинителите да го направят един по един, ако считат себе си за безгрешни. И понеже Божията любов прощава всичко, няма нещо, което да не може да се заличи. Именно тази жена прие Божията любов и стана последовател на Господ Исус и помощник в неговото служение. Енергична и импулсивна тя не само пътуваше и се грижеше за нуждите на учениците, и беше неотлъчно до близките му приятели на кръста и след смъртта му, състрадавайки заедно с неговото страдание. Тя прие Божията любов и до края на живота си служеше с благодарно сърце на болните и нуждаещите се. Тя вярваше на Исус с детска вяра и седеше в нозете му, за да се учи от това, което им говореше. Именно нейната детска вяра и любов и позволиха първа да го види след Възкресението. И нейната щедра любов щупи алабастрения съд и помаза Господ за неговото погребение. Липсата на жени между 12-те ученици притеснява някои хора, но съвсем явно е, че между последователите на Исус имаше много жени. Исус дойде да даде тази любов на всеки, без разлика от пол, раса, народ, принадлежност и показа онова братолюбие, което никой до тогава не беше практикувал. Има причина и ние така да правим, скъпи приятели. От любов към Господ Исус да обичаме ближните си. Първо Йоан 4 глава ни насърчава. Ние любим, защото първо Той ни възлюби нас. Ако каже някой обичам Бога, мразя брат си, той е лъжец, защото който не люби брат си, който е видял, не може да люби Бога, когато не е видял. Никой не може да излъже Бога. Явно, ако не можем да обичаме, все още Божията любов не е приета от нас. Обичаме с Христос в нас. Не можем по-човешки без Бога да го направим. Пътя на любовта е един – приемане на Исус в сърцето. Приемане на Неговия дух, който обича. Любовта е възможна и е реална, когато позволим Неговата любов в нас да ни ръководи и да оправя действията ни. Първо Йоан 2 глава 6 стих ни обяснява каква е тази любов. И любовта е това да ходим според Неговите заповеди. Тази е заповедта, в която да ходим, да се обичаме един другиго. Понеже хората бъркат Божията любов с човешката, евтина любов и мислят, че тя е чувствена, много хора са отпаднали от простотата на тази заповед и не са улучвали целта на Бога. Затова и ние, брати и сестри, да внимаваме, да вървим напред, изпълнявайки тази заповед, да обичаме ближните си. Защото това ще увери Бог, че ние обичаме Него. Ако казваме само с думи, че е така, а не обичаме ближните си, се оказваме лъжци в неговите очи. И понеже се стремим към такъв живот, можем на ежедневна основа да черпим от Божията любов и да я раздаваме.
Нека бъдем светлина в домовете си и в семействата си. Само Божията любов ще спечели невярващите в нашите семейства. Използвайте Божията любов като вашето най-голямо оръжие срещу омразата и отхвърлянето. Ако вие продължително прощавате и давате жертво готовно живота си за вашите близки, вие почитате Бог и Той ще ви възнагради в издържането ви. Сега е времето на спасителната любов, която ще се излива върху всяка твар, преди Исус да се върне и ни грабне, да обичаме ближните си и да засвидетелстваме в любовта си към Бог. Нека нашата любов към хората да бъде благодарност за Неговата любов. Да обичаме ближните си е важно, защото това ще укрепи семействата ни и те са основната единица на обществото ни. Онези народи, които осъзнават Божията любов и я предават на поколенията си, те ще видят Бога и ще продължат да живеят на новата земя и на новото небе. Завършеното дело на Исус Христос на земята е Божията любов, в която сме повярвали и живееме. И както се молеше Исус в Йоан 17 глава, нека така да бъде. И славата, която ти ми даде, Отче, аз дадох на тях, за да бъдат едно, както и ние сме едно, аз в тях и ти в мен, за да бъдат съвършени в едно, за да познае света, че ти си ме пратил и си ги възлюбил, както си възлюбил мен. Славата на Бога е с нас, приятели, когато обичаме ближните си. А това показва, че сме Божии синове и дъщери. Продължавайте да носите славата му на земята. Обичайте ближните си. Ако сте от Ямбол или региона и желаете да станете част от Християнска църква Ново поколение, ви очакваме на следния адрес. Ямбол, улица Раковска, номер 5. В малкият салон на кино Вапцаров всяка неделя от 10:30 часа. Ако имате нужда от спешна молитва или съвет, не се колебайте да се обадите на телефона, който се изписва на вашите екрани.